Здравейте! Здравейте! Как се казвате? Аз съм Димитър Димитров, на 29 години от град Чирпан. А ти? Аз съм Пламена, на 14 години от град Бургас. Защо са тези слушалки в ушите? Защо са ви? Какво да има слушаме песента. А вие я слушате? Да можем да пеем. Окей. Да, защото малко и текстовете... Текста не го знам аз слушам добре. чалга, балади, ама тя не знае и да горе-долу да може да деца казва да коригирани да има и... Мой ангеле. На Сашо Роман, Мой ангеле. Добре, вие сте. Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изгарят. Побелях и остарявам, но в сърцете нося. Цял живот в твой оставам, Успих па парите макар и си. просят. Ти си моето имане и ми взе душата. Мой ангеле, моя сладка майка и проклина може миг, който Бог ми раздели. Молих се и учих се, как да те забравя. На сърцете макар и прося, на моето имане ти ми взе душата. Ой, ангел. Аз не мога повече. Предавам се. Значи аз не знам, аз такова нещо не съм виждал в живота си, виж? Малко обърках ми текста на песента. Това, което правите, е толкова изтрещяло и абсурдно. Моля. И така... А вие как смятате да продължите напред? Смятате ли, че ще Да продължите? се постигнем малко, ако напуснете. Да, ще засегнем малко повече тренировки на песните, евентуално, които ще трябва да пеем. А имате ли в репертуара песни на английски? Не, аз съм скаран с английския и аз... Някакви други... За сега, за в момента не. Да. На друг език убий, ма не мога да пея. Браво, браво. Сега поне съм си откровен. Колеги, нека да гласуваме. Не. Давам ви най-истинското и усмихнато не. Здраве, де! Не мога да ви пусна. Просто не мога. Не е от мен. Благодарим, все пак си опитахме късмета. Нека, които са по-добри, да продължат. Това мога да пожелая на останалите. Добре, благодарим ви. Чао. Довиждане.